ще там на ръча да излизам, да може да си имаш да отгоре от този, отгоре от това. Я поискаш това опитам. И кой ще различи гледай след това и я приема да ти. Поезд долу, зад фуената! Зад фуената и газ! Газ! Вари бутай! Не мога съм гълбаве, бе! Сега няма го запалите. Дай му пауза, Зик. Ще му дам ява пауза. То най-интересно дойде. Има майките да ява. Как ще излезе? Така бе, ама ява и го. Мамка му не. Това не го бях пробвал този начин. Я виках, че изтува по-мъртво, това са покажа. Да, не, то наистина е по-мърко. Не съм си излагал, бе. От сиците пипето. Трябваше на скоро да това ще не. Бе, директно пята и прексвати нагоре. Чувай, бе, дай нагоре. Я нагоре, бе, зави ляд, бе, зави ляд и спускай назад. Да фърни го, бе. Знаеш ли го надолу, той слизява. Не, кое, друго, кое ще се штурави? Ра-да-да-да-да-да-да. Да, бе! Газ, бе! Де, аварайзни го надолу. Чува път оттам да работиш гледам. Това с това кое се вгълбава. Дега, как закъсва. Вървариш по Не знаеш, че там шоба. Кой има фарни? Спирай клип. Давай надолу, бе! Дай надолу! Ей, Ник! Ники, бе! Дай газ, бе! Дай газ! Къде сте скока? А? Где да ги Ами стати. Тума, бе! Не! Давай зиката дето! Дай я ще го излез! Ме там, бе! Ба давай от тук, не мога бръщай, бе! Абе сега ще покриш, чакай ма! Туба яла кава, аз! Там, бе! Виж едни дирки дето са там, бе! Дирките, бе! Там е по... Оди, там е по-полегато, няма се обърниш, бе! Скоро е само разно, бе! О, не мога! Запри, бе! Дува! Знам, бе! Ми замни зад най-поено да ти дойде право да те еба, ти си тъпо! Ме, това е работа! Той ще аз поведя само Ей, вече. аз снимай!
Варц. Чувак, сделай. Това сколько? Давай па. Давай, давай. Там нагоре да ще го яне, а? Was tu? Ja. Ja, ще го яме, ба. Чакай му ритно отдолу. Давай на скока. Там на това! Дед, на брега, сядь си с дед скока. Не тук дед излизаш и почва с равното. Там, на този скок. Ето где. Варц. Давай дрифта, да я. Там, давай. Быка? Ма са засили малко да не ти опря сърдат. Засили с чекол. Дай ще газ, бе! Айде, пайда от това. Не мога да го снимам, да я. А ние тебе сме вкопали с канан, там ще ръпа. То нали дойдехме тук да го снимаме, първо за... Чакай, бо! Чак. Давай. Бех приближил, той е много вид станал. Айде, па. Няма го излезе. Излезе. Беля, охотник сам вгадав. Давай.
Саш, аре някакъв ден ще правим клипчета с джиповете, бе. Де с ваши джип я снимат. Да правим оффроуд. Нямам кой ни го даде. Нямам кой да ми го даде. Еба, имате джип, нямам кой да го даде. Ами... Освен да си купим едно теке за 1000 лева с тия година прави. Има и не теке за сятото за 1000 лева. Аре ще закараме ние от джипа и ще правим оффроуд, бе. Дай го изкараме па да пускам видеото. И ако са веднага Еми давай да. закарвам джипа. Еми то ти си да. Яко са. Майя пълните са запор. Някъде са в Пите Север Туинг там, бе. Трябваше ние да се привлечем всякъде в 3 сампа там. Де да закарани в това да вълта, но. Добре да. Няма файн телевизор. Чай, гледай, аз ще стана цялото време. Сега гледай кино. Само щата файн. На пълната скала. Хайде да фанем, бе. Цялото файн. Само задници пълен фигнища. Байва. Ай, май дупка сторил. Бати дуп. Пали газ, бе. Свободата! Давай! Чакай, чакай, чакай. Давай! Караме след обед, ще дойдем да се чепи. Ами, айде утре ще това, че да е. Бувалото ще накаже, бе. Лъжте Нали го ти да го казвам, запалим той и ще клюкар, го кого скараме. нямаше. Нали това ти казвам, викам Ако бувалото. искаш да побиваш нивата, побива. Ако закъцаш, ще накара дулата от това. Я издай да го лапам този трактор. Това да сме взета, само снимате какво. Ми мезиката да закара трактор. Трактора пък е в оффроуд става. Те излизат. Ми малко много, нали знаеш? Което е? Това не беше джип, да, то трактор. Това ще няма ли да докарва някъде да съм го? Ами да, ако искаш да докара. Милко яко БМВ си са взели. Милко. Тук На стриката. гледаме това бе. В Англия ли си? Сега в края на октомври ще се бъдат. 3000 кубика бензин. 3000. Какво да? 330. 330. 3000 кубика бензин. Никак. Колко е? 200. 204 ли? Аз това ли какво ли ще върви? Алихан ще го надупя навсякъде. Е така не свана Милко, ще надупя Алихан навсякъде. Елихан. Елихан не мога да го кара, да не си му върви. Ето му върви, ама слава повече. Това е Кой само няма? брата ми един път на центъра, какво го направи. Кой е на Елихан, брат? Сашо, как беше? Сашо беше, как беше? И да издоспад. Както си кара по лека. Само не Стана ли ударя газарско газ в видео? обратна посока и към доспад. Не, Гледаш не, само стана ли фарват ска газарско правя. Стоповете, не? Где гай стоп? Жуп ска. Ето Леко не ждал. взимат. Си не куши на гара.